chiudere lì. Una prepeci, dritte scolza. Opa, Slavka. Bravo, ima nije, bravo. Če je nismo u kokaljene, vatka je naš igrač mačić. Звънем, защото знаеш как скрица колата вече. Пак е такова за това, което сме явахме при себе. Или диалекта с това, какво на крайните беше. Отвори, Али! Тегни към мен! Само с много бол караш. Ай, сам си, да. Аз напред, да. Миро, земи, кой напред? Сам играш. Не, това е по-кратно към чистик. Не, не. Ай, почи ми те. Ай, му трябва да изучи. Християн, Тръгвай. Давай. Девет преше му е. Не да го връщаш назад, паса напред да върви. Наказателното, знаете.
Ima se vidjeti tač. Marti, izdes napred. Miro, daj joj sad. Miro, izdes. Ajde, kodra, tu trče. Tu trče škoda. Tu trče. Gabi, sad si kod trče. Gabi. Nemeš, radi. Ajde, živio. Stoj se, stoj. Izija. Aon. Gabi. Izija, Gabi, izija, Gabi. Izdes. Stav, kod tri, Andir. Adi, adi, adi. Ajde, živio, pola pred. Ajde, kodra, ti trči. Miro, izdes, pola pred. Izdes. Давай, давай, давай! Папка, стой! Би, би! Аня! Стой, бе! Патека! Стой, стой сам! Премьеру! Покажи!
Бой! Браво, бе! Маринка, пак си имала напред, ай, отбирайте, бай, кога да те тъча, искай, поточа, бай! А, дай, Марти! Чисти, бе! Браво!
изиграем заеди. А то, по-моему, какой-то не надо, да? Имаш топката, я пташу, зато.